Днес е 25 септември 2008 година. Часа е 12 на обяд. Ще се обадя на Петър от хотел Граф, който е завел моето куче, второто, което прибрах от улицата, с име Дарк. Аз не знаех неговото име, но нарекох кучето си Дарк и то свикна за около 4 години с това си име. Първото ми куче Дарла майка ми е предала на други хора, защото не е пожелала да гледа, когато аз напуснах България 2007 година на 8 септември. След това ми беше казано, че тя не може да се справя с кучето. Първоначално Дарк е бил взет, даден е от хотела за кучета Граф на хора, които аз не мога да получа нито телефон, нито адрес, нито описание точно къде се намира кучето. По един или друг начин ме въвеждат в заблуда и ми се обяснява как ще ме заведат. Аз трябва да отида до там и как трябва да се видя с кучето си по определени процедури, които ми се налагат. По същия начин ми беше направена постановка от доктор Деян Митков, който е от Перник и работи в близост до блока, където преди е живял Георги Парванов, така наречения агент Гоце. Сега моето голямо куче Дарк се опитвам да го намеря и поне да го видя. Опитвам се да заснема поне кратък момент от това, което се прави с мен и с кучетата ми, за да се ползват за политически дивиденти. Ще се обада на този Петър за втори или трети път, за да видим какво ще ми отговори той. Ало? Добър ден. Петър се обажда? Петър ли е? Обажда се Трифон за Дарк, да попитам. Да, слушам. Интересуваме, ако дойда сега, ще може ли да отидем до кучето? Какво е положението? Ами не, аз няма да мога, защото съм тук цял ден. Аз всъщност не знам къде трябва с Шоми да говорите. Ами аз говорих, той каза, че като дойда там, вие ще ме заведете. Да, това беше преди доста време. Да. Вие не се обадите след това. Ами да, аз имам други неща, които трябваше да вада документи и да доказвам, че кучето е мое и така нататък. Хубаво, значи това ще... Сега днеска няма как да стане. Да. Да. Трябва по каквото е той тук, за да може да... Даже когато искате му звъннете. Да, как да разбера, когато е той там? Ами ако искате му звъннете на него, вие не говорите говорите преди с него. Ами ще го издира телефон, аз не го имам пред мене си, така, но... 0878 Да, 80 24 11. да, благодаря много. Дочу. Както виждате, Петър не решава нищо, защото така му е наредено. На мене, чрез един насилствен начин, ми бяха отнети кучетата, като бях принуден първоначално да платя пари. И първо се получи така, че да взема кредита, който аз направих. Исках да се откажа от кредита. В банка Райфайзен сключих договор и в момента, в който го сключих, казах, че се отказвам. Подписах документа, още не беше подписан от другия
представител от шефа на отдела там кредитния и ми се каза, че аз вече съм подписал документа и нямам право да се откажа. Това беше една чиста проба манипулация. Впоследствие документите, които аз занесох в банката, бяха манипулирани, откраднати, изчезнаха от проекта за енергийна ефективност, където ходих в офиса. Документите ги нямаше, двете момичета търсиха документи, нямаше ги. Впоследствие отидох в банката, където ми копираха документи, които вече бяха подправени. Повечето от нещата, които аз направих и като дограми, и като климатик, и като други поправки отвън за изолация, бяха начислени суми, които не бяха вписани в първоначалния вид документи. Едната фирма, която се получи проблем с дограмата, се отказа с радост, защото не искаха да ме манипулират. След това намерих друга фирма със същата дограма, която бях вече харесал и бях си избрал за вариант при мен да се слага, което се оказа, че не е възможно, защото цената на дограмата е скочила 2 пъти. Докато аз направя документите, някой беше направил цената да стане 2 пъти по-висока. 2 увеличения всъщност имаше, което наложи да се променят много от условията в договора. Цените се запазиха същите, защото документите вече течеха там одобрения и аз не можех да се откажа от този договор. Това, което говори министъра на вътрешните работи Миков, че хората не искат да дават показания и не искат да говорят пред него, не е вярно. Това просто е една долна лъжа и един популизъм пред обществото, защото хората ще говорят. Ето, аз съм един човек, който иска да говори. Когато отидох в СДВР преди да взема кредита, когато ме изнудваха вече, и това беше ясно за мене, в СДВР ми казаха, че аз не съм за там. Когато казах, че съм търсил около убийството на Янко Димов да открия истината, ми беше направена катастрофа от Ганелин Русинов, това не им се хареса. На тях това име им говори нещо, както и името Янко Димов. Свилен Панайотов, първия шеф на Интерпол, също им говори нещо. Затова те не искаха да говорят с мен, а ми казаха, ти не си за тук, айде махай се от тука. Това е отношението на официалната полиция СДВР, където аз работих 4 месеца и поради което ме приеха като техен бивш колега. Когато разговорът стана неудобен, стана айде махай се или първоначално чакайте, тук ще ви хванеме за да бъдете контрол върху действията на полицията като поемно лице. През това време, тия 2 часа, в които аз чаках там и ми правеха цирк като поемно лице да гледам веществени доказателства и други как се заснемат, в чантата ми и във всичкия ми багаж в другата стая, където беше на долните етажи, е ровено и всичките файлове са копирани, за да могат да видят какво аз имам. Това е полицията, която действа днес и която е безкруполна, дори може да извърши убийство, за да потули различни видове случаи. Това е полицията, която господин Миков ръководи и която казва, че не може да получи информация и която Нова телевизия показва, че е бедна. Телевизията не е бедна, защото тя има доста приходи и от наркотици и от други средства. Цялата продажност и това, което се извършва там, не е удобно да бъде показано. Поради тази причина аз съм тук един политически заложник и политически затворник. Отново в страната, наречена България, която претендира да е европейски член. В Европа е, но и Европа прави същите тези простоти, както успях да забележа при едно обикаляне от Холандия към Германия, след това отново към Норвегия и докато бъда принуден да се върна в България обратно, за да бъда тук като затворник. Втори път политически затворник в собствената си страна. Благодаря, не желая повече да бъда такъв.